На финала по футбол достигнаха достойните 11-торки на България и Унгария. При една контратака в 23-та минута, неудържимият Веселинов забива неспасяемо с глава топката в мрежата. 1-0 за България. Груба грешка на отбраната ни позволява на Мензел да изравни. Мексиканският съдия Диего де Лео не можеше да прости загубата на домакините в полуфиналната среща. Само 3 минути преди края на първото полувреме той отстрани Веселинов, Ивков и Михайлов. За малко не изгони и капитана Жеков. Унгарците победиха с 4-1. Не е трудно да се преодолее противник, останал само с 8 играчи на терена. Вестник Ералдо нарече престъпен акт срещу българите и публиката опорочения финал на Ацтека. Председателят на Българския олимпийски комитет генерал-полковник Владимир Стойчев връчи медалите на най-силните отбори в света. За пръв път нашите момчета станаха носители на сребърни медали.